Някога чудили ли сте се какво всъщност стои зад един успешен онлайн магазин? Хайде днес да надникнем заедно зад завесата. Ще говорим не само за бляскавия старт, а за истинските ежедневни битки и стратегии, тези, които наистина водят до растеж. Да, класиката. Толкова често се чува това, нали? Звучи почти като сбъдната мечта. Евтино, печелившо, без почти никакви усилия. Просто пускаш един сайт и готово. Поръчките заваляват. Обаче, дали картинката е наистина толкова розова? Краткия и честно казано, единственият верен отговор е не, не е точно така. Изобщо даже. Истината е, че зад всеки успешен онлайн магазин се крие просто огромно количество работа, планиране и пари. Така че, нека да разбием този мит парче по парче. Ето една истина, която много хора пропускат. Често се смята, че онлайн магазинът е някакси по-лесен, но вижте това сравнение. Истината е, че дигиталната витрина иска точно толкова грижи, колкото и физическата. Рисковете – същите. Планирането – абсолютно същото. Управлението – това е един безкраен процес. Тук наистина няма никаква магия. Добре, откъде тогава тръгва всичко? От основите, разбира се. Първото, наистина голямо, решаващо решение е каква ще бъде тази дигитална витрина. И повярвайте, това е може би най-важният избор, който се прави в самото начало. И тук, реално, има два основни пътя. Първият е готовата платформа. С нея стартираме бързо, с по-малко главоболие в началото, обаче има голям риск в бъдеще тя да ни отеснее, да стане твърде ограничаваща. Другият път е магазинът по поръчка. Това е като да си ушиеш костюм по мярка. Създаден е специално за теб, да расте и да се развива заедно с бизнесът ти. Добре, да поговорим за пари. Колко струва това удоволствие? Ако говорим за готова платформа, входният билет за играта, така да се каже, обикновено се движи в този диапазон. Това е инвестиция, която позволява бързо да се стъпи на пазара, без някакви разходи в началото. От друга страна, костюмът по мярка той вече иска доста по-сериозна първоначална инвестиция. Но тук е важно да се разбере, че това, което се получава, не е просто магазин. Това е фундамент, основа, върху която може да се изгради абсолютно всичко. Платформа с практически безгранични възможности. Добре, магазинът е готов. Но честно казано, това е само началото. Сега започва истинската работа. Ежедневната, тежката работа. Говорим за двигателя, който поддържа цялата машина жива и работеща, ден след ден без почивка. Хайде да се замислим. Какво кара някого да натисне бутона «Купи»? Какво превръща един случайен посетител в клиент? Почти никога не е само едно нещо. Това е цял коктейл от фактори. Конкурентна цена, суперкачествени снимки, описания, които наистина продават, ясни условия и може би най-важното от всичко – доверие. Всяко едно от тези неща е критично парченце от пъзела. Само за момент, нека да разнищим процеса зад един единствен продукт. Първо, професионална фотография. После, обработка на тези снимки, за да изглеждат перфектно онлайн. След това, някой трябва да напише текст, който е точен, но и продава. Всичко това, то не става от само себе си. Иска време, иска умения, а доста често и отделен екип, което, разбира се, струва пари. Комуникацията с клиента, тя има две страни, като монета. От една страна са автоматизираните имейли, потвърждение на поръчка, проследяване. Те дават сигурност, спокойствие. Но от другата страна е личния контакт. Онова обаждане, за да се потвърди адрес или просто да се попита дали всичко е наред. Точно това човешко докосване създава усещането, че някой наистина го е грижа. И това изгражда лоялност, която никаква автоматизация не може да постигне. А логистиката? Логистиката. Това съвсем не е просто да изпратиш един пакет. Това е един безкраен цикъл. Първо изпълняваш и доставяш. После може да се наложи да управляваш замяна. След това обработваш връщане. И накрая възстановяваш сума. И през цялото това време си в постоянна комуникация с куриерите. Това е една много сложна машина, в която ако едно зъбно колело се счупи, всичко спира. Добре. Нека си представим, че имаме перфектния магазин и безупречни операции. Супер! Обаче, как хората изобщо ще разберат, че съществуваме? Защото мантрата «построй го и те ще дойдат» тук просто не работи.
И точно тук на сцената излиза маркетингът. Задачата му е да ни направи видими и чути в един невероятно пренаселен и шумен пазар. Ето ги и основните оръжия в този арсенал. Платени реклами, социални мрежи, имейл, маркетинг. Всеки от тези канали е цяла отделна вселена със свои правила. И тук нещата са сериозни. Изисква се не само бюджет, а и много специализирани знания. Иначе рискуваме просто да хвърляме пари на вятъра. А сега нещо изключително важно. Един капан, в който много хора падат. Промоциите. Да, те са страхотен инструмент, но само и единствено ако са истински. Номерът с изкуственото надуване на цените, само за да се сложи етикет минус 50%, е абсолютно гарантиран метод да загубиш доверието на клиентите си. И веднъж изгубено, то почти никога не се връща. И стигаме до SEO. Оптимизацията за търсачки. Важно е да се разбере, че това не е нещо, което правиш веднъж и забравяш. Това е маратон, постоянен процес и е отборна игра. Разработчиците се грижат за техническата част, маркетолозите за стратегията, а собственика, той трябва да създава качествено съдържание. Без което идея от трите, цялата система се срива. И така, стигаме до последния етап. До онзи, който всички искат да достигнат. Така нареченият сладък проблем. Какво става, когато всичко потръгне? Когато бизнесът стане толкова успешен, че започва буквално да се пука по шевовете? И ето го въпросът за $1 милион. Готови ли сте за това? Готови ли сте да управлявате голям бизнес? Защото растежът не носи само повече пари. Той носи и много, ама много по-сложни проблеми. Едно е да управляваш 10 поръчки на ден. Съвсем друго е да управляваш 1000. Може да звучи наудничаво, но рискът е абсолютно реален. Печалбите могат да започнат да растат толкова бързо, че да изпреварят способността да ги управлявате. Успехът може да дойде толкова внезапно, че буквално да ви затрупа и да доведе до пълен хаос, ако не сте подготвени. И как се управлява такъв мащаб? Ето тук на сцената излизат системите, известни като ERP. Представете си ги като централния мозък на целия бизнес. Това е софтуер, който обединява всичко – наличности, поръчки, данни за клиенти в една единна работеща система. Това е нещото, което позволява да се контролира хаоса, когато бизнесът стане наистина голям. Защото растежът не е просто да добавиш още един продукт. Той изисква апгрейд навсякъде. Като верижна реакция, внедряваш ERP система, реконструираш целия онлайн магазин, за да е по-бърз, взимаш по-мощни сървъри, разширяваш екипа за поддръжка. Всичко, абсолютно всичко трябва да стане по-голямо и по-здраво, за да поеме новия товар. И в крайна сметка, цялата тази работа, всички тези предизвикателства, те са заради едно нещо. Заради онзи сладък звук на работещия касов апарат. Тази аналогия от изходния материал е просто перфектна. Това е целта – да се изгради бизнес, който работи, който генерира продажби, който процъфтява. И така, става ясно, че успеха в този бизнес рядко е въпрос на късмет. Да, предизвикателства има и то много, но хубавото е, че те са предвидими. Истински успех идва не от късмета, а от подготовката. От това да знаеш какво те чака на всеки етап от пътя и да си готов да го посрещнеш. И за финал един въпрос за размисъл. Представете си го. Бизнесът е толкова успешен, че печалбите изпреварват възможностите за управлението им. Поръчките валят, но системата се задъхва. И така, какъв е следващият ход?